така, днешната история е за справедливата... Аз снимам ли? Я, вижте какво имам. Какво стана? Защо? Нали бях гол? Защо сега съм мръсен? И защо съм с огромността? Нещо странно става тук. Сънът е странен сън. Там бях нещо като ремонтьор. Слава Богу, че е било само сън. Мислех, че ще загина. Странно. Доста добра джунгла изглежда. Чакай бе. Това не е джунгла. Това е джунгла. Не е джунгла. Като джунгла е, но е джунгла. Не е джунгла, е джунгла. Хора. Гледайте ми клиповете и в момента при мен няма никого. При мен няма абсолютно никой. Не ви лъжа, не съм в сървър. Ако бях, щях ли да направя това? Опа, пак се промених. И така се променям. Просто изчаквате няколко секунди от стотната и се променят. Без да се движите. Не знам точно сега какво ще правя. Ще гледам небето. Вижте ми врата, пак им мръсен. Добре, сега вижте другата камера. Така се каже, не знам там как ще я наречете. Ето ме и от друга страна. Това е един огромен водопад. Ето вижте колко е висок. Сега, когато... не мога да ви кажа точно какво, но гледище. Ето в момента стоя пред това голямо божествено нещо. Вижте колко е голямо. Направо не може да се побере на екрана. И така, дами и господа, с това свършва днешното шоу. Съжалявам. Пак се обърках. Всъщност не знам, защо се бъркам толкова често, но тази стена ще стане TNT. Не, ще стане TNT. Вижте, така, дами и господа, чух, че от такъв материал най-добре се строи укреплена база и в този случай ще тръпна ръчката, ако и успее да я уча. Да. Вижте сега, скрипи. Не, вижте. И така, от известни източници чух, че този вид материал е бил най-здрав в Майнкрафт. И сега ще взривим водата. Измамили са ме. Да, бил съм измамен. И така, седя до нещо неочаквано добро. Това се казва дърво. Така предполагам, че тук във вестниците за него не беше нищо обикновено, като го прочетох, но като го видях. Боже мой, какво да провервам. Само за удряне. През цялото време ще го удрям. О, не! Дървото ми! Къде отиде? Къде? Дърво, тук ли си? Ще направя нещо, за да спася дървото. Идвам, дърво! И така не се върнах. Във Варец валя от гараж, после на масаж. Гледаше по